Здравейте, мили слушатели! Ние сме Симо и Коста. Това е Предишно поведение. Не знам за вас, но ние сме на живо. Тоест, с Симо за първи път в историята на подкаста сме в една и съща стая и записваме заедно. От не само 22 епизода. Колкото и да исках да го отбягвам този момент, рано или късно се наложи да се съберем. Да, но да е за последно. Ти представяш си. И какъв е повода? Какъв е повода? Ти кажи. А, днес се срещаме за първи път на живо. Не, аз мисля, че нещо специално за темата на подкаста. Да, не за първи, всъщност за втори път се срещаме на живо, защото лятото срещахме, Акриликс имаха, ще да кажа, изпълнение. Да. Младежите, какво казват си? Концерт. Хобо. Имаха гиг, защото, нали, това е думата. На същото място, къде сме тази вечер, между другото. Да. Което е готино. Да, но срещаме за първи път с повече фенове. Част от тях пътуват извън Пловдив, което е много готино. Да. От София идваше някой, да не бъркам. Да, бе вълнуващо. Много е вълнуващо. Ние записваме в момента точно преди да отидем към срещата с вас в Давидов гарден в Пловдив. И да, много е неочаквано и готино за мен, че нещо, което започнахме е така без, нали, амбиция да ви... С идея да видим как ще тръгне, колко ще ни е приятно, дали на нас ще успеем да се задържим с подкаста, че една година по-късно имаме вече 22 епизода. Повече, отколкото бяхме планирали. Да, и че ще се видим с някой от вас наживо. Да, много готини неща. Да. Аз не знам какво да кажа, защото ми е много вълнуващо. Да. Не съм свикнал. Ти си свикнал повече да се срещаш с сега фенове, може би не е правилната дума, ама... и да си повече в публичното пространство. Аз тук от галерията, нали, идват хора, ма не заради мен. Аз имам една-две изложби, които идват приятели, външни лица много малко. А сега идват заради нещо, дето е толкова продължително. Сени от март. Да. Колко месеца са това? 9. 9 месеца. Супер е. Да. Айде, нямам търпение, люди. Може се получи. Да, слушайте, малко по-късно ще в епизода се включваме наживо и с феновете на самото събитие, така че може да се запознаете, ако не сте там, или ако сте там, да чуете себе си. Но да, малко по-късно в епизода ще се включим от там, но преди това по същество, Симо, как си днес? Бещо ми гадже ми каза, че съм качил 10 кг. И... Това е човека, слушайте сега, във втори епизод, епизода ни за Украина, мисля, че беше, или първият ни епизод беше, видял думата си, че ще се свържа с някого, с когото е редно да си възстановила отношенията. Не знам останалите дали сте го направили това нещо, и той всъщност е човек. И ние в момента имаме много по-добра връзка. Но след този коментар. Но след този коментар, блог, изтриване и всичко, но не. И аз си казах, окей, втори шанс, нали? Защото знам, че причината да се разделим бях основно аз. Това е факт. Възстановихме си отношенията, супер са, той е на много хубаво място в живота си. Аз му изпратих някакво селфи, защото нещо говорихме, той ми каза, че съм с 10 кг отгоре, заради някакви бузи на лицето, нали, съответно бузите. И се видяхме вчера. Да. И каза, че изглежда много по-добре, отколкото очаквал, което е факт. Съзнам да ще кажа. Но по-притеснителното е, че се заговорихме за наш общ познат, когато аз познавам от 7-8 години, и неговото бивше гадже е питало моето бивше гадже какво е намирало в мен. Ау, ау. Да. И ми стана много тъпо. Защото аз този човек не го познавам. Даже името да. Не го знаех. Другото момче, дето е, аз съм го виждал може би 2 или 3 пъти през живота си. Те са израснали заедно, все тая. Няма значение за това нещо. Обаче тази сутрин прочетох нещо много яко. Колкото и да стара човек, винаги за нечи живот ще бъде злодея. Колкото и да си добър. Защото има хора, дето търсят да е драма, търсят си някой, който да има провинител, може би не е точната дума, но някой, дето да има злодея за живота им. Да. Аз нямам против да съм този човек, защото мога да спя спокойно, защото знам, че конкретно на този аз нищо не съм направил. Аз не го познавам, не знаех името му, той просто решил, че бъде някакъв проблем, че има някакво не знам. А то въобще за какво трябва до теб да достига и тая информация? Да. Гошо и Пешо, какво са казали, кой какво е питал? И според мен това също говори за една хигиена на комуникацията. С Богом. Да, т.е. Нали, някой път
се намираме, да кажем, в такава ситуация между наши познати, mm-hmm. където ние имаме информация какво е казал един човек за някой друг, но така. Говори повече за нас, дали споделяме тази информация и с каква цел. Да. Дали, нали, дали им казваме нещо, което ще ги предпази или обогати, или нали, нещо, което е важно човека да знае. Или им казваме нещо, какво еди кой се е казал за тях, което няма никакво отношение и никаква рефлексия. А това по мен, специално по никакъв начин не ме обогати и не ми достави никаква информация, с която да се боря. Именно. Защото това просто има някакво мнение за мен, дето не е базирано на нищо. Някой, който не те познава. Да. И аз винаги съм си мислил, че имам аурата на лидер на култ. Обаче, окача, въобще не е така. Защото като превъртам лентата назад, това мои приятели, част от тях между другото сега от тази вечер, ще ти го потвърдят. Ако отида в гей заведение, идва някой да се кара с мен без причина. Просто идва, застава до мен и почва да ми дойде на главата. Mm-hmm. Идват някакви хора да се бият, в фитнес идва някой да спори с мен за нищото. Аз просто си седя. И винаги има някой, дето да създава някаква драма. Явно наистина ги привличам такива, дето просто търсят за нещо да се зададат на гласка. Да разкажа ли колко хора са му блокирали за една седмица? Кажи. Двама. Един е един български модел, дето се снима чисто гол в Twitter, но ме блокира, като го питах дали мога да... За Twitter там и някакви информации. Да. Го питах дали може да го снимам и то ме блокира директно, което е много странно. Но пък го снима, няма да го казвам. Един, дето много лошо влияе на нашето общество. Но другия, който ме блокира е... О, как беше името? Барет Пол. Който е доста известен. Ти знаеш тази ситуация. Да. Който е доста активен, що се отнася до права, което е много готино, аз го следя от години. Той има една история, как твърди, че някакъв фотограф супер известен го излъгал и че тези снимки никога няма да бъдат публикувани, но всъщност той се бил съгласил, даже договора подписал, което нали тъпотия. Но по-интересното е, че беше написал, че когато в една връзка един е доста по-възрастен, примерно 10-15 години, mm-hmm. това на английски е груминг, което на български не знам какво е. Ама няма. Т.е. да си превъзпитаваш младия да те харесва. Да си подготвяш някой малолетен обикновено. Да. И аз по принцип съм излизал с по-малки от мене, в смисъл такива титанични нали, разлики не е имало, но даже ти пратих разни примери, на него му написах примери и му казах просто да спре да е толкова драматичен. Да. И то му блокира. Което е, може би, сега. Първо, някаква малка частица в мозъка му знае кой съм, който е много. Но второ, когато някой те блокира, означава, че не е готов на този разговор. Да. Той наистина е доста... Бих казал, че много... Такова всичко е черно или бяло. На 200% се реагира. Нали, всяка ситуация е проблемна, голяма. Да. Аз го познавам от Ню Йорк. И преди беше малко по-спокоен, нали, виждали сме се, говорили сме си, писали сме си, но... Ето го познавам, че на живо. Да, аз ти казвам. А, да, аз ми ще казваш, че просто го знаеш кого е. Не, познаваме се. Но... не ти. Да, не знам, сложно е. Разбира се. Разбирам, нали, неговата позиция, защото той е изкарвал доста големи ситуации, мисля, че за Брус Уебър. Да. И за нали, други хора, които са били малтретирани наистина и може би някой път, когато има някой, който се нали, в опозиция с това, което той казва, няма нерви да се занимава и да влиза в тия разговори, но което, в крайна сметка нали, тия ситуации са за да има диалог и коментиране и не е окей, просто всеки, който не е съгласен с нас, бам. Да. Това е положението. Връщайки се към това, което ти каза за... 10 килограма. Благодаря, че ми напомня. Аз също имах подобна ситуация. Ако... Да, сега като бях по празниците в Велинград при семейството и единия ден баба ми каза: ама ти много си напълнял. И аз казах, може ли за поредна година моля да не ми коментирате теглото на масата, защото това не ми е приятно. Особено от танцорските години имам някакъв такъв много... Много първично ясно, реагирам, да, нали, от това... веднага има някаква преценка, нали, дали това е нещо лошо или добре. Казвам, нали, може да не коментираме колко съм напълнял. И тя казва, ама не, аз исках да ти кажа колко добре изглеждаш, че за първи път имаш, нали...
бузи и не си толкова клющав. И аз казвам тогава, що не ми каза, много добре изглеждаш. Да, точно това е, да. В смисъл, ти не си не изглеждаш много добре, това е факт. Аз ти го казвам дори преди записите, понякога по време на записите, и... това е факт. И е много интересно как аз, нали, тая година ходя супер редовно на фитнес по 3 пъти на седмица с инструктор и никога не съм се чувствал в по-добра форма и много-много ми харесва как започвам да изглеждам. И бам, един коментар от баба ти и веднага влиза много емоционално и после си говорих с моите родители за това и те викат, ти си много зле, ако така ти влияе. Аз казвам, да, окей, зле съм и може ли... Ако аз кажа, че съм зле, вие ще спрете ли да коментирате? Нямам проблем. Да. Да кажа, че съм много зле. Но да, тия неща много влияят и въобще според мен е важно да не си, нали, извън едно изглеждаш много добре, а защото някой може да е отслабнал 20 кг и ние ако тогава пък му кажем изглеждаш много добре, му даваме сигнал, че ако отслабне още 20 кг, точно, може би ще изглежда още по... Точно така. Ще е по-харесван, така че да, може би въобще трябва да намалим цялостно коментарите за това как хората изглеждат. Това е най-лоша идея, между другото. Ако... За... Според мен е винаги личи, когато някой се чувства добре в кожата си, защото се носи по един определен начин. Много това също. Ние имахме готин епизод за... За външния вид. Да. Значи не помня кой епизод, нали. И аз искам да има и втора част, нали, точно за това пак движение за, за body neutrality, което въобще предлага една по-радикална концепция, че не само, нали, по капиталистически активистки. Mm-hmm. Всички тела са хубави, нали, всички тела имат право да съществуват. Mm-hmm. По-скоро да не обръщаме толкова внимание въобще на физическото и на тялото, а да си обърнем вниманието някъде другаде, което е много по-конструктивно. Каква някой не ни каза, че сме много умни? Станат си много умен, защо никой не го казва това? Но да, ако аз последните няколко дни тренирам, ако ме следвате в Инстаграм, виждате, че си качвам много селфита от фитнеса, което ми дава някаква мотивация, така че можете да дадете един thumbs up. Хайде. Аз отделен профил си направих за тялото, ти ми говориш. Да. Това е хората, но с една също, че мъжете също много страдат от начинът, по който изглежда. Абсолютно. И ти си прав този коментар, нали, виж как те бута, въпреки че то е дошло от място, дато тя изразява любовта си, но не го изразила като хората, но по начинът, по който, нали, съвремието се изразява. Не? И друго... По темата как сме, искам да споделя само една статистика, без да... Добре. Без да обяснявам. Много интересна ще е линкна, че проучване в щатите показва, че един нормален средностатистически човек не може да издържи повече от 4 часа със семейството си по време на празниците. Прочетох го в един нюзлетър, който ни казва как да се изкараме всъщност добре по празниците и обясняваше, че всъщност, нали, много често лимит на повечето хора е 3 дни и половина прекарани в една... 3 дни? Цели 3 дни? Да, примерно ако пътуваш, нали, и не си в същия град. Но че това всички да са под един покрив, да се яде заедно, да се спи заедно, всъщност е много негативно за всеки възрастен. И да, че всъщност 4 часа физически прекарани заедно е един добър праг, който може да си поставим. За мен това е напълно достатъчно, защото 4 часа е супер. Днес редът е малко по-различен, защото след малко предстои да чуете какво се е случило на самата фен среща. Затова продължаваме с инста интеракциите. Симо. Аз съм много сърдит. Много съм сърдит. Значи Will Sharp е събрал 64% за кил. Факт 19 и Мери 17. Какво ви е направил, момчета, не мога да разбера. Твой любимец Стил Джеймс 66%. Да го чукат. Ми да прекарват защото добре. Защото хората харесват лоши момчета, явно. Се замисля. Аз не съм така. Аз искам някой кротък. Мери 26 и Кил 18. А пък Хю Джакман... Не е Хю Джакман. Кой беше другия? Адам Димарко. Адам Димарко, не знам защо съм оставил Хю Джакман тук в бележките. 3-4%. Пак Мери 47 и 19 кило.
Да виж, това сладури искат много хора. Според мен искат да се оженят, защото персонажа имаше много пари. Там за една, за една проститутка... Да. 50 хиляди евро. Аз по-малко бих взел. Да, да. Да. Но стига за моята странична работа. Така, за, за новинарския ни бок сега е любопитно. И е леко спекулативна новина, може би. Mm-hmm. Защото официално нищо не е обявено, но най-популярната, може би, личност на световното по футбол тази година, което беше в Катар, Килиан Мбапе, Мбапе, не съм сигурен как е ударението, се предполага, че за приятелка е имал трансмодела Инес Рао, която е първият трансмодел на корицата на Sports Illustrated, мисля, че беше. Но, според последните клюки, са скъсали и той излиза с друга, която е модел. Имаше доста коментари по темата, че приятелката му е транс. Не знам нали къде е истината в цялото нещо, но със сигурност беше, нали, на фона на всичко, което се случва в Катар, беше, беше интересна новина. Странна новина, да, даже може би. Абе, човек си знае. По-странното според мен е, че е къса веднага след световното. Според, нали, слуховете. Да. Което, нали, малко притеснително. Дано да не е имало, да няма общо с, нали, този негативен отзвук, може би, който хората имат за връзката. Да. Предстои да разберем. Да, представиш какъв стрес за нея, това е ужасно. Да. Преди малко те питах дали знаеш коя победителката в Canada vs. The World. Ако вие не знаете и ви остават епизоди, скипнете малко или дайте на пауза, изгледайте го и след това да слушате. Так, нали, сега ще ви кажем, че победителката е... Rajel O'Hara. Ти за кого беше? Аз не съм гледал последните 2-3 епизода. Добре. Така че съм малко назад. Но не знам, всички доста ме кефят. На мен много ми харесват тези като цяло All-Star сезоните, че е много по-позитивен вайба. Да. Кредитите не изглеждат толкова отчаяни да спечелят и нещо да се случи с живота им, особено тия, които, нали, живеят в провинцията, в щатите. Че е малко по... усеща се този сестенински колективен дух и това много ме кефи, така че поред мен малко... не, че няма значение кой ще спечели, но... Да. Да. Няма го това напрежение, дето е в редовните сезони на американската версия. Спорта, да. Така че много симпатично. Аз бях за силки, а по принцип не харесвах преди, точно по този сезон се влюбих. Не, да. Влюбих се всъщност не в предния остав. Да. Беше брутално. Но сега ми затвърди любовта към нея. Добре. И сега преминаваме към културния афиш. Малко по-трано този път, защото вече билетите понамаляват. Събитието, което съм избрал, е премиерата на Ана Каренина, балетна постановка в Софийската опера и балет. Световната премиера на постановката на хърватския хореограф Лео Муич е между 27 януари и 4 февруари с прима балерината Марта Петкова, която тази година е и новия директор на трупата, което е много интересно. Да. В чужбина има доста такива успешни примери, в които една от водещите танцорки в трупата става и директор и това вдига до нови върхове компанията. И Никола Хаджитанев, който също е премиер солист и аз има голяма чест да участвам в един от последните ми филми Surrender. Страхотен, да. Двамата Никола и Марта са в главните роли. Можете да си вземете билети, оставяме линка. Аз ще съм там на 27-ми, на първата вечер от премиерата, така че ако искате да дойдете, ми дайте знак, ще бъде много готино. Супер! И сега скандално рано в този подкаст. До коя минута не се знае? Чакай, имаме да благодарим. Имаме ли да благодарим? Да. Отява ли те? Давай да благодарим тогава. Много искаме да благодарим на нашите патрони за тази подкрепа през годината и се надяваме, че и през новата година ще бъдат с нас. Това са Борислав, Цветан, Стела, Зорница и новия ни патрон Васил.
Много ви благодарим. Да, много е готино, че вече сте петима. Да. И да, всички останали можете да се включите. Малко по-късно ще ви напомним как. И сега... Даже на живо ще им кажем мамата, затова просто подкрепят ни Patreon на живо. Да. И сега, най-накрая, темата скандално рано в епизод. За първи път ми ще случва толкова рано. Но темата е много хубава. Ти я предложи. Говорихме за нея преди седмица, мисля, че беше. Аз обаче не съм подготвен за нея, въпреки че опитах. Даже използвам една и съща апликация. Да. Защото предната година не ми се получи. В един от епизодите казах, че абсолютно нищо от нещата, които са ми в борда, не ми се случи. Което означава, че греша заради нещо. Искам да разбера какво е. И сега съм любопитен какви съвети ще ни дадеш. Аз ще ги последвам и следващия път в епизода в началото ще разкажа какво съм направил. Да. Тъкмо и се надявам и наши слушатели да се включат и да разкажат. Темата на епизода е за поставяне на цели и мечти за новата година. За мен винаги е доста важно да има някаква посока, към която да се стремя. И много често, нали, има го това клише на внимавай какво си пожелаваш, но много често аз виждам, че точно с целите някой път се случват нещата, но аз не съм бил достатъчно точен и ясен какво всъщност е нещото, което искам да се случи. Някой път имам чувство, че Вселената ти казва, ето ти го желанието, обаче, нали, по начина, по който ти си го пожела. И някой път виждаш, че всъщност е трябвало ти да помислиш повече дали това нещо ще ти... Какво ще ти донесе? Това е като да си поискаш кола, обаче да нямаш пари за газ, точно, бензин там. Аха. И това, което аз обичам да си поставям цели, но нещо, което за първи път тази година реших да направя, е по-конкретно Vision Board, който е малко по-визуален, малко по-мечтателски и не е, нали, толкова тясно свързано с успех, бих казал. Той е малко по-холистичен и малко по някакси малко повече задава въпроси кой искам да бъда аз като човек, а не толкова, нали, кои са нещата, които искам да се случат, за да мога да бъда валидиран по някакъв начин. И си му спомена приложението и двамата тази година го правим дигитално. Можете да си направите Vision Board и на като колаж или да ги закачите на стената, но за мен е по-удобно навсякъде да мога да го поглеждам като пътувам на телефона, на лаптопа и затова е затова моя е онлайн. Сега ще го отворя и ще ви разкажа малко за самите категории, които има в него. В моя Vision Board има няколко теми или посоки. Има посока, която е развиване на медийното ми присъствие и нещата, които искам да създам като книга, нещата, които искам да разкажа по някакъв публичен начин, са неща, които вярвам, че по някакъв начин могат да бъдат интересни, полезни, забавни за хората, както и сега с теб си говорим. Имам категория, която е за режисиране и продуциране. Т.е. какви са творческите неща, които искам да създам. Има една категория, която всички, на които съм го споделял, много се смеят. Тя се казва Wellness, Rest and Finances. Не, едно място? Да. Добре, окей. Супер. И всички каза какво ще имат финансите с тази почивка. Ми всъщност... За мен, колкото по-добре са финансите, всъщност ще има по-малко работа, т.е. по-малко проекти. И ще имам възможност да съм по-уединен и да си почивам повече. Т.е. за мен те са много тясно свързани. Тук има цели да инвестирам пари в неща, които ще ми донесат някаква възвръщаемост, да имам време за почивка. Четвъртата категория е романтичната връзка, в която естествено искам да има повече споделено
време е да мечтаем повече в една посока, да, да наистина да има истинско време един за друг, а не да е между всичко останало, което се случва. Ясно. И последната е за развиване на студиото ми като бизнес, за какви са хората, които искам да работим заедно, какъв екип, каква атмосфера. И всичко това е подплатено с много красиви за мен визуални материали, с снимки, с неща, които по някакъв начин визуализират нещата, които искам да се случат. И този vision board ми позволява да съм малко по-смел за тези неща, които се притеснявам интелектуално, така да заявя. Ние с теб и преди сме си говорили, че двамата се притесняваме да слагаме много ясни бариери, рамки, когато говорим за финансите. Нали, искаме да получаваме това, което ни се полага, но не искаме да изглеждаме алчни, неразбрани, следно няма да свършим, да влезем в положение. Но да, поставяйки и създавайки тая рамка, за мен това ми даде много повече яснота в тази посока и така ми помогна с тези притеснения. Иначе по твоя въпрос за съветите, след като аз създадох моя vision board, го споделих с моя близка приятелка Вихра Шопова, която всъщност се занимава с life coaching. Супер. И тя много често го използва това като средство с клиенти. И фидбека, който Вихра ми даде, е точно да бъда много конкретен. Например, имаше една цел, в която бях казал, много искам да някой ден да ме интервюира еди кой си журналист от британското GQ. О, вау. Да. Много специфично. Да, обаче тя каза, окей, ама що, нали, какво ще пише в интервюто? За кой проект ще те интервюра, нали, дали ще бъде за работата ти като режисьор, дали ще бъде за ЛГБТ и активизма. И тя каза, на мен, нали, тая цел не ми изглежда достатъчно ясна. Нали, тя е хубава като цел, но защо я има и, нали, как е свързана с твоите работа, освен, нали, че е някаква видимост. И наистина ме накара да се замисля. И сега целта е, нали, малко по-конкретна. Представих си какви опорни точки би имало в това интервю, как биха ме разпознали, и по този начин някакси ми дава пък посок аз къде, нали, как да фокусирам аз работата, така че се едно да достигна до там. Тоест, това е специфично за мен, това е абсолютния максимум за мен, това, което първоначално спомена, но всъщност ти трябва да си визуализираш и детайлите как да стигнеш до там. Да. Или какви допълнителни детайли има в ситуацията. Да. И ясно, добре. И на мен това ми липсва. И някой път в този процес не можеш да ги намериш. И казваш ми, явно тази цел не ми е толкова важна, щом не мога да опиша пред себе си, що ми е важна. Какво би писало там? И ако не знаеш, нали, може би не е наистина нещо, което има някаква цедка, която се получава естествено. Ти знаеш, че това съвпада до някъде с нещо, което наскоро се научих да правя, което е свързано с пестеливост. Защото аз харча пари за абсолютни тъпоти понякога, за неща, които наистина не ми трябват и са различни от книги и точка. Нали, смисъл, наистина глупости. И разбрах за едно правило, което се нарича правилото на 72 часа. Нещото, което искаш да си купиш, го добавяш в един списък и поглеждаш след 72 часа и преценяваш дали все още искаш да го купиш или не. Познай до сега колко неща съм си купил. Зеро. Нито едно. Да, много помага. Тоест, ето, до някъде се пада с това, защото аз детайлите... Тоест, аз искам да си го купа, ама не мога да се обясня защо искам да си го купа. Да, просто точно, точно. Същане. И тия пари отият на вятъра, нали? Което е глупо. Добре, значи повече специфика. Да. Работим, добре? И другото, което с Вихра погледнахме, е, че всъщност моя списък, нали, с цели идеи беше много амбициозен и много... В смисъл нереалистично амбициозен за една година. Тя каза, всички тия неща са супер, обаче ти в една година няма как, нали, да построиш и
това нещо и да имаш фирмата и да напишеш книга и да създадеш този спектакъл и това и това. И тя каза, всички тия цели спокойно могат да се случат следващите 5 години. Okay. И трябва, нали, да помислиш след едно да ги раздробиш малко стъпка по стъпка, кои са по-приоритетни и, нали, няма как в нашото забързано ежедневие ние всички искаме всичко да се случи точно вчера. Да, точно, да, да, да. И постоянно сме заедини с много такава постоянно информация, която, нали, кой е колко е успешен, колко неща е свършил, колко, какъв импакт е имал, а всъщност, нали, никой не може постоянно да печели. И да, нещата да се случват само в една посока. И ми каза, нали, служи ги всичките тия неща, но бъди готов, че няма как 100% от тях да се изпълнят, а по-скоро, нали, може да има и по-амбициозни цели, но бъди готов, че може би тая цел още три пъти ще трябва да я сложиш следващите години. Ясно. А сега разделил ли си си ги, примерно до този месец трябва да направя еди какво си, или не си ги ограничаваш времево, когато се случат? По големия списък, нали, за какво ми се иска до края на годината, съм си нахвърлил един документ, който е следно всеки месец кои проекти или кои задачи трябва да се случва, за да може да се движи, нали, тая картина. Ако, например, знам, че май месец имам проект, знам, че, да кажем, два месеца по-рано трябва да започна да работя по него. Защото когато дойдат пък нови идеи и предложения, нали, трябва да видиш дали въобще вече имаш капацитет за тях или нещата, които вече си си планирал, са запълнили. Okay. Да. Добре. Значи много внимателно тогава ще си, защото сега е на времето, следващия епизод, ще си го направя. И като теб ще го направя в категории. Мисля, че това ми е липсвало на мен до сега. Да. Времево, моите цели не са някакви мега-мега амбициозни, защото, нали, аз имам определени цели от няколко години. Според мен са напълно изпълними, но може би нещо не си ги визуализира като хора. Така че го пробвам сега това, са което. Мисля, че и преди съм го споменавал този пример, но, мен, нали, една от целите преди миналата година или по-миналата беше, нали, да работя с Years and Years. Обаче аз точно така бях написал да работя с Years and Years. И те дойдоха в... Той дойде в България и снимахме музикалния клип, но аз с него бях танцор. Нали, щеше да ми е много по-голям кеф да съм хореограф. Yeah. Обаче моята цел не беше да хореографирам Years and Years. Така го бях поставил в да работя с... И то се случи. Yeah. Обаче ако... Нали, аз бях... Не казвам, че щеше да промени ситуацията, но ми даде много ясен сигнал, нали, ето го нещо изпълнено точно както аз съм си го поискал. Да. Но ако аз бях по-точен, може би щеше да дойде по друг начин. Да. Тоест трябва да внимаваме за думите, когато се визуализираме неща. Тоест да, точно си ги визуализираме и какви думи използваме. И е редно аз да кажа, че искам да работя в Years and Years. Не върху, примерно. Да. Добре, разбрахме се. Така каза, което имам да казвам. Оля ми е слабост от много години. Добре. Но това е супер пример. Пожелавам ти. Благодаря ти. Да. Пожелавам го и на него. Така. Предишното ни предложение е естествено продължение на темата. Вие самите да направите един vision board за вашата година. Естествено, както ние споделяме само части от нещата, няма напрежение да ни споделите всичките си съкровени мечти и цели. Без напрежонка. Да, без напрежонка. I like. Но да, споделете ни една цел или една идея, едно намигване, което имате към себе си следващата година в гласово съобщение, писмено, или даже може да снимате, ако сте създали нещо визуално. Ще бъде много готино да споделим и нещо визуално от вас. Така че това е нашето предложение, което се надяваме, че ще приемате. Сега преминаваме към събитието и ви взимаме с нас. Айде! Да. Аз толкова съм много като чух подкаста ви. На него говори, аз знам. Трябва да се извинявам. Глупости.
Защото имам написана чернова чесно. Да, да. Телефона ми от юли месец. Там съм почнала да му пиша. И от това, което съм на Симо. И на двамата всъщност. От това, което си вилнувах, обаче... реших, че няма да е толкова важно и че не това е... Да. Ще го изпратиш. Да. Не, кажи. Може да го кажа и сега какво е. Мисълта ми е, че да, хубаво е, че се занимавате с теми като изкуство, кино, книги. Да. Умирам за такива неща, много обичам. И много обичам и да са по... не, нали, мейнстрим, ами не всеки ги гледа. Да. В тази връзка, между другото, в нашия град има едно представление, на което ви препоръчвам да отидете. Дългата коледна вечеря и още едно нещо има в заглавието. Дълго заглавие. Mm-hmm. Гледали ли сте? А кой е този град? Да, кой е този град? Пловдив. Нашия град е едно някой друг. Да. Кога ще я да това е, нарочно го казвам, защото е гугълски превод и много хора вече говорят така. Гугълски превод и аз уж на шега, че ми остана. Като май бе, примерно, нали, почвам да ги ползвам нарочно, те вземат чувства. Си излагам. И какво за представлението? Хора. Представлението е много хубаво и е първа крачка на Пловдивска опера. Да, то е на Пловдивска опера, само че го правят чужденци. Молдовец, украинци и още всякакви, някакви. Mm-hmm. Даже не съм научила точно. Да. Извинявай, да, просто не видях подробно какви да, са. Чек се махна, сякаш от там часа. Но на много хубаво представление, защото е изключително разбираем. То е танц. Mm-hmm. Да, мерси. Само да питам, този мърси в театър, ще го видим ли някога? Кухня ли? Кой? Ми, който в Габрово май прави. Той е много сложен, но в София играем това, което е в кулинарната академия. Него края на март ще го има пак. Иначе искам и в Пловдив да го направим, ако се сещате за някое пространство като кухня, ама ми трябват няколко кухни. Да, защото той е в една кулинарна академия, която има 5-6 пространства, през които минава публиката. Да, ако в Пловдив имаш идеи за кухня, къде можеш да... Някой е столовар, да. За тези love languages петели е. Да. Те какво бяха? Acts of service. Words of affirmation, physical touch, gift giving and quality time. Да. Симо, какво е твоя love language? Ти чувал ли съм как говоря в подкаста? Говориш за това как говоря? Не, не съм слушал нищо от тази епизода, който има. Той е какво обича да получаваш. Зависи. Да, или как ти изразяваш любов, или как ти искаш да... Как ти разбираш, че си обичам? Кажи му ги пак. Ребята, нали говорихме за разъм, то случайно си обърна главата. Може да кажеш 2 секунди, не внимание. Ами те са малко трудни за провеждане. Акта с търбите са примерно действия за неща, които правиш да помогнеш някой. Примерно, когато е болен, му даваш храна, грижиш се за него. Words of affirmation са един вид комплименти. Примерно, много хубаво се направи това. Изглеждаш страхотно. Прекрасен грим, прекрасна прическа и такива неща. Quality time е да прекарате време заедно. Дори, принципно, идеята на quality time и прекарване време заедно, твоят фокус да е другия човек. Нали, не е проблем да си гледате в телефоните, въпреки че и това също влиза в нали, време заедно, защото самото усещане, че човека е до тебе и не е нужно да запълвате тишината с нещо, е пак признак на близост за някои хора. Другото, което е докосването, каквото и да е докосването, да си поставиш ръката на рамото на някого, да го прегърнеш, не е само на сексуалното. И последното беше подаряване на подаръци или получаване на подаръци? Това най-много го обичам. Това най-сигурно. Това обичаш да го даваш или не обичаш да го даваш? Извинявай. Не, смисъл, аз се казвам. Обичаш да подаряваш или обичаш да ти подаряваш? Да ме подаряваш. Така се чувстваш най-обичан, внимание, получаваш. Ти също... Принципно има праймер. Може да имаш и от 5-те, различна сила.
Също ми правите някакъв анализ. Да, това ще го прави. Виждам как се случват нещата. Аз знам кой си си. Кой си да говориш? Кажи го по-високо да го чуят хора. На него да му говорят. Не, той, той да говори. Според мен ти обичаш да получаваш тия acts of service. Някой да, се, някой да ти прави услуги, да. Да. А, това е, да правят неща за... Да те обслужа. Неща за теб. Съгласен съм. Да, ти обичаш да даваш комплименти. Да, правя комплименти на хората, защото очаквам, че и те ще направят. Към мен няма изненадани според мен. Супер, направихме анализа. Ай, виждам борда, като ми видите другия епизод. Образование е съм астрофизик. Астрофизик? Да. Искам сега, спираме всичко, спираме този разговор, за да обясним на Влади какво е клапис. Не, лесно. Знаеш ли как се е иконката? Да. Това е клопис. Това е дискет. Това е нещо физическо преди време. Как го пускаш в компютъра и ти записва една лента магнична, ти записва информация. И след това го пренасяш. Това беше предесесора на CD-то и на флашката и на всичко. Това беше поначално. И те бяха с магнитно кълно. Да, те са магнитно. Виждал ли сте такова ужас? Не съм виждал на живо. Не забравяйте, че може да ни подкрепите в Patreon. Средствата отиват за общия ни филм, който се казва Те. Нивата са прилична, благоприлична и неприлична подкрепа. Което, нали, да, супер. И това е. Напомняме ви също, че освен да ни спратите Vision Board-ове, може да ни разкажете за пакта, който сключихме през лятото. Защото част от вас се свързаха с нас да ни разкажат. Пишете ни какво сте постигнали. Аз също ще разкажа следващия епизод. Да. Как си искам пари. И весело посрещане на новата година. Много ви благодарим, че сте с нас. Прегръдки от нас. И до скоро.